с това приключи за щастното мнозинство на ГЕРБ своето управление в парламент. Втората тема е продължаващото разтакаване на насрочването на местните избори във Варна. Виждаме съвсем ясна политическа воля, обратна на това, което ние и гражданите поискаха, а то е изборите да бъдат на една дата с парламентарните, за да може да има максимална избирателна активност, максимална осведоменост на избирателите и истински политически сблъсък по въпросите на града и на неговото управление, които не са единствено от компетенциите на местната или единствено на централната власт, са винаги свързани. Управляващите полагат максимално усилие да отложат колкото се може по-далеч кметските избори. Това означава в активен летен сезон, т.е. те търсят минимална избирателна активност, максимална тежест на купените гласове, максимална тежест на мафията в избора на следващия кмет на Варна. Категорично се противопоставяме на това, оставаме на позицията си. Ако изборите не са на една дата, която скоро ще стане невъзможно, полагат се усилия това да стане невъзможно, то да са максимално близко, за да съвпаднат кампаниите и да съвпадне политическия дебат. Давам думата на професор Камбуров, на Явор Иванов, ако има други коментари от местната политика и от националната във връзка с приключилата работа на парламента и започването на служебния кабинет. Съставът на правителството е на пръв поглед сериозен и силно експертен, без видими политически влияния върху него. За нас много сериозно ще бъде поведението, най-сериозното нещо, което трябва да следим от тук нататък, и поведението на БСП и на ГЕРБ по отношение на служебния кабинет. От първите реакции оставам съмнение, че ГЕРБ ще се опитат да се правят на опозиция, ще използват два месеца, за да трупат на гърба на служебния кабинет собствените си неуспехи. И от страна на БСП също един невъздържан популизъм. Тоест, атаки, които са в крайна сметка на гърба на авторитета на българското правителство и на шансовете му да предприеме сериозни стъпки. А то може да предприеме много сериозни стъпки в рамките на компетенциите си, макар и без парламент за гърба си. Например, всички наредби, свързани с най-горещата тема, с ценообразуването на енергоносителите, проверка на формирането на цените на енергоносителите, натиск върху държавните контролни комисии, които са на подчинение на Министерския съвет. Това е само по най-важната и най-актуална в момента тема с цените и с монополите. Чухме отделни заявки от правителството и за разследване на дейност, свързани с управлението, които са изцяло в правомощията му. На служебното правителство основната задача, която се възлага в такива случаи, е да проведе честни избори в България. Повтарям, честни. Е това, което бяха честни избори, когато министъра на вътрешните работи отговаряше за изборната кампания на една от най-големите партии. Второто нещо, не може да се очаква много от това правителство, връзка с политиката по доходите, на първо място, и с политиката за борбата с монополите. Ако парламента беше останал да функционира, при което не искахме, тогава от тия неща можеше да се очаква много голям резултат, защото облига на това правителство е коренно различен от това, което беше на Бойко Борисов. Спекулира се по много хора и личности. Аз трябва да кажа за две личности. Първо за Райков. Първо е изключително интелигентен. Човек е израсъл от Европа, който е демократ по душа. По душа. И не е необходимо да се спекулира с баща му и с семейството. Това са интелигентни хора. Второто нещо, това е министър на финансите. Един много добър финансист. Под управител на Българската народна банка, който отговаря и за валутния борд. Това са хора, които аз ги знам и ги познавам.
По отношение на нашите министри, които не са много съществени и за два месеца нищо не могат да направят, това са министъра на образованието и науката и министъра на здравеопазването. Министърът на здравеопазването е завършил Варненския медицински университет и е мой ученик, аз съм го учил и бил само професор, както се казва. Бил съм асистент тогава, не съм бил квалифициран. Така че не мога, нямам много спомени около него, но това е един човек, професионалист изцяло. Аз съм бил, когато защитавал докторската си работа, когато се е квалифицирал бълбак и така нататък. Така че един сериозен човек с много отговорно отношение, както по отношение на морала на етиката, така и по отношение на професионалните му качества. А от всички свети му важно да се взема като решение, от гледна точка на интегриране плана за интегриране градски транспорт и плана за възстановяване и развитие на града. Това са планове, които влизат европейски средства и ние, ако пропуснем този шанс, влиза общината в фалит при всички положения. Да пропускаме тези възможности за финансиране на община Варна, не би било добре. Кога ще видим листа? Кога ще видите листа? Окончателният състав на кандидатската листа все пак ще бъде не в последния ден от срока, но близко до срока за депозиране. Така и така не са отворени още книжата на Централната избирателна комисия. Предстои регистрация на партии, впоследствие регистрация на коалиции, но в близките седмици всичко това ще се случи. Преди това съотношение на силите в Общинския съвет, дали няма да загласува дори избора на временно изпълняващ длъжността кмет? Има тази опасност. Има тази опасност и ние се надяваме, че Общинския съвет ще бъде на висотата на очакването на държавата. Ако това не се случи, действително работа, която вътре се върши в Общинския съвет, ще загуби всякаква и институционална легитимност и гражданска. Вашия избор, кой е от заместниците? Аз чух в пространството да се говори, че не трябва да бъде партийно ангажирана личност. Това е първото, което ни заседавахме в понеделник преди няколко дена. Да, но аз не съм убеден, пък от друга страна, че те наречените политически неангажирани хора не носят последиците и отговорността на ръководството на общината. Те са участвали в общите решения, които са се взимали. Дали са партийно ангажирани или не ангажирани, това няма никакво значение. Никакво значение. Затова по отношение на кого ще се открепи при една евентуална кандидатура за временно изпълняваш тази длъжност, ни ще я оповестим допълнително. С чести писма, които пращат, оставяме едни спечатления. Не знам, виж, коментирате, че общината така продължава да работи за пиара на кмета в оставка. Така че го коментирате. Непрекъснато писма се изпращат и активно, която не знаем за тези последни мандати. Да, той не спря да пише. Последните избори не са случвали. Е, той все още не е освободен от общинската избирателна комисия, затова е правото си да остава. Свикалата е комисия, що? Това е въпрос, да, точно. Общото впечатление е, че господин Йорданов продължава да управлява. Става дума ефективно, ясно, че той формално не е с приятност. Той направи изявление през това, което прави бюджета. Вчера или този ден. Той има много изявления, които ни просто вече не публикуваме. После на вас ви прави впечатление, че в този общински съвет няма никакво опозиция. Като си ме прави. Всичките един по един отидете и се приобщиха към общата маса. Теснополици, които живеха решенията по този начин. Това е във всяка брънка от административната структура. А такава институция като общината се изграждала 14 години. И това няма да бъде много лесно. Да се реформира и да се постави на базата на
на общественият интерес. Кои избори очаквате по-яростни? Парламентарните или местните за Варна специално? Парламентарните със сигурност, вие използвахте думата ярост, но те със сигурност ще бъдат яростни, ще бъдат и много тежък публичен сблъсък, без съмнение. За местните аз си казах мнението, желанието на хората, които управляват Варна в момента, очевидно е те да бъдат публично тихи, да се решат на седемчестия фронт. Така че там, ако говорим за яростен сблъсък, идеята е той да се проведе на втори план. Нашето желание категорично не е такова. И независимо кога са, ще направим възможността те да протекат също в атмосфера на много силен публичен дебат. Защото знаете, че на втория фронт ние не играем.